днешно време, държим света в едната си ръка, а с другата ровим и с него. Спомням си, преди 35 години как си лежах вечер в леглото и преди да заспя си мечтаях да доживея времето, в което цялата световна библиотека ще е в джоба ми. Ще имам комуникатор, с който ще мога да се свържа с всеки, навсякъде и по всяко време. Мечтаех за чисти улици, за усмихнати хора, за красиви здания и за хармония. Мечтаех за космически полети и хора, работещи в космоса. Мечтаех никой да не ми забранява да говоря свободно и да казвам на всички, когато виждам нещо фалшиво, нередно и зло. Всъщност, мечтаех да няма зло. Да няма войни. Да няма страдания. Мечтаех всички да са здрави и щастливи. Днес част от мечтата ми е факт. Но именно тази част съсипа другата. И не компютрите, интернет и технологиите са виновни. Виновни сме ние, хората. Ние убиваме света, в който живеем. Ние се убиваме един друг. Ние превърнахме истината в относително понятие. Днес държим света в едната си ръка. И вместо да му се наслаждаваме, ние просто скролваме през него. Цялото човешко познание е в джоба ни, но ние предпочитаме да гледаме цялата човешка пропадналост. Децата ни могат да станат доктори още на 16 години, но те стават идиоти, които гледат други идиоти как правят идиотизми. Вместо да се любуваме на красотата и феерията, с които е пълна човешката история, ние възвеличаваме кича и пошлостта. Да, държим света в ръце и го цедим като лимон, извличайки само отровата му. Но въпреки това, аз продължавам да мечтая. Напук на всички, които са забравили да бъдат хора. Thank you.